Ето бе, отвори се. Отвори му се играта. Той знае, че си вратар, бе, брат. Ама добре. Чакай малко за публика. Слушай. По един опит ли правят или по два? По един опит ли правите или по два? Аре бе, какво се облъжва? На кой играем сега? На кой играем бе? Значи кой загуби от тия до алкохол центъра и ще ям нещо? От толкова. Ей! Абе къде е вътре? Ти нормално си вътре. Направи скучна настилка. Абе, много огнена тази еба, майка. Добре. Стрежа единия крак да ти е по-лесно. Чакай, ще направя много е сега. Котка, бей оттам, пречим. Аре, дръпни се. По колко опита правят? По два. Сега трябва да даваме 200 лева. Ево тук. По два опита правите. Съгласни ли сте? Не бе, по два правите. От два пъти. Един път е тъпо, бат. Едно, две, три. Абе, те лесно се броят до 3, а. До 3. Ти ще ме направиш математика, го караш. Не, два опита си прави, всеки по два опита. Или ако искате се редуете, аре редуете. Да има по-голяма и 3. Не бе, котката трябва да се махне. 8, бата, тя много мека изкара. Та вика много мека. Дръпни се, бе, котка. Котка, дръпни се. Котка, дръпни се, брат, тя ще прави много. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. 32. О, 33! По колко? По 5? 165, брат, ако искаш. Няма как. Значи, 65 няма ги направи. ама на 88. Добре, айде само... Значи, само чакай да се разберем. Минаваш 32 и си признавам, че победител. 32 мини, признавам, че победител. Добре, от 3 опита. От 6 опита. Я направо да си ходим, той като ги видиш ще не се обади. Я направо да си ходим. Той като ги видиш. Той като ги видиш ще се обади, бе. 1, 2, 3. Не я вида се. Не Не я вида. Ела да я види. Белет, аз ти казвам, че това много не мой Марто. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Свърши. 13, 14, 15, 16, 17, много ме прясна. Ооо, повтори 3 пъти да я. Колко са? Повтори 3 пъти. Добре, сменяме тактиката. Марто! Закачия. Закачия, той играе 4 пъти с десен крак и 5 пъти след. Че закачи вярно, ама не тази, не е този ритъма. Чакай, не е руското 20 има, брат. Свърши. Колко скараш? Ами не знам, брат, точно на втория път тури левия. Първо има астигматизъм и си правя шак, наистина не виждам. О, астигматизъм има, брат. Знаеш ли най-лошото? Ама не я виждам, бе, глупак. Тук не я виждам, често. Айде бе, че се легай бе. Айде, искам да те вия тебе, бе. Роналдино, слезе и тук да вия колко ще изкараш. Нема как с тези обувки да Що нема, дай ми скията по-удобно от тия. Бате, как кетове ще играе, бе? Кетовете са по-удобни от тия. Значи решихме Ми да ти дам кетчуп. Не можеш ми спребе лака отгоре. Двойно, колко бяха? Колко бяха? Към 50?
Марто, ти почни на второто път на Аз мога да се създавам злата, ма трябваше като ме оперират тъмън белев, като ме взимал време, аз го долу знам. Ето тя ти пада, ела вътре един кой ще изкара повече. Чакай, Ако ще само с 10 играй. чакай сега. Фидал, Аз бос ще изкарам повече, брат. баражи. Бос ще изкарам повече. До сега бяха предварителните групи, ако искате ти заповядайте на финал Шампионска лига. Ти бягаш ли? Не мога да разбера бягаш ли. Не бе, сега не мога да разбера бягаш ли, защото момчето е дошло от Люлин. Свършка билет, мача няма. Няма места за мача. Няма места, утре евентуално, ако се обадиш, може да не смеш. Айде, дърпай. Бягаш ли да питам? На светло, ти играеш на тъмно. Абе, страхливец. Ти страхливец ли? Няма как да напиша от скара чакай, повече от човек. тебе, Бил ли си го? Ти мъжи ти. Не знам, бил Аре, ли си го? ела вътре. Значи, светло, Сега баражи ли правим? Какво става? чернотото може да лагате при мен. Тук на светло. На сет, добре. Да. Ако изкараш Слушай, повече от мене. Тихо, чакай, да чуем, чувай всички. Добре, чакай сега. Пред камерата, тихо пред камерата интервю, Марто, кажи. Камерата е готова ли? Тихо, чакай, говори. Камерата е включена. Говори. Значи, Повече от мене. ляв десен. Тия, код ти не може. Добре, изкарвам повече от теб, какво правим? Добре, аз карам какво правим. Чакай, фащат се на бас нещо. Да, фащам. Примерно 500 лева. Едно прасе майка. Ама ти не се не. Ако няма, ти не ми значи, че бъде да правим. Чакай, ти кой беше хел лопаш тук в хода? 500 лева. Ти кой беше? 200 чисти. 100 за оператор, 100 за публиката за букмейкера. Ама оператора повече, че ми сваща пред мишницата вече. Да не да давам награден фонд Бенто. Дай ми причина. Е, така няма да мога да го дадеш. Добре, сериозно, ще играеш? Ще играеш ли или да обявявам последно паднал? Това няма смисъл, не видя ли? Еми, не е лъжа това. Не, защото аз между другото имам една такава грешка, че не те видяхте дали ляв десен ляв, нали? Ти малко не чука един път, два пъти. Няма как ти гледа. Това е записано на камерата е записано. Добре, си по-добър, не те бърка да влезеш тук. Ела, аз влизам, ето, аз влизам. Ето го шефа. Шефе, виждаш ли ги тук как викат? Трябва да направим забележка. Кой вика? Бърже! Ние сме от BTV репортерите. BTV репортерите, добър вечер. Кажете за нас за студентския живот. За пират? Не, за пират. Добре, ще играете тук. Ще изкарам повече от тебе. Знаеш, че изкара повече от теб, бе. О, Аре, влизайте вътре в клетката, бе. Сополи. Прибирам ги, шефе, няма. Абе, чакай, какво прибираш? Чакай, бе, Ще размествам алуминия в чакай да малко. се, чакай да се премести Гарфилд малко. Значи, как да повярваш да играеш на 28